Песните на моя народ. Отдалеч идете окални и неравни пътища, от чешми и кладенци, от зборове и от седенки. Чрез тях ние усещаме музиката на душата и изяществото на словото. Песните на моя народ. Без начало и без край. И когото омайват, омайват го завинаги. Обичам те, българска народна песен, защото ти си хляба, омесен от ръцете на нашата майка, и виното на лято от нашия баща. Който сух хляб не е глождил и от жажда устни не напуква, той не може тези песни да разбира. Песни тъжни, песни пълни с човешка мъка. Хубава е българската народна песен, чиста е като планински извор, ухаеща като горско цвете. Уважаеми жители и гости на колоритното село Чащегирово, добре дошли и весел празник тази вечер с популярния и обичан Конушински народен оркестър. Ръководител на оркестъра, силата на българската народна музика, вашият любимец Никола Илиев. Ще имате удоволствието да се наслаждавате на чудесните изпълнения на нашия колега, обичан от всички вас, акордеонист и певец Благой Манчев. Обичам музикант Колю Запрянов. Тази вечер за вас ще свири
в момента се намира в Германия, музицира там, но е в лятна ваканция и тази вечер ще се насладите на неговите хубави тонове на акордеона.